реален win condition и затова Хантера не му е гарантирано, че ще си изиграе всички миниани, които си сложи с Френзи в дека преди да загуби. А в лейт гейма, между другото, тракинг става доста полезен за Хантера, защото му позволява да си дискарда бомби. Да, това е добро допълнение. Не се бях замислял. Няма смисъл да в момента Меси да пази тракинг, но пък може да запази Турджин. Това е матч, в който позволява да го запази и да не се притеснява. Очевидно пази Шимър, Флайс, защото да не запази Хиена. Макар че той, ако играе Шимър Флай, за да има в какво да го трейне, това да чая, че Тайдъл ще трябва да е играл или Ровър, или Таункрайер. Съответно, Тайдъл сам ще го трейне преди Хиената. Така че може да не пази Хиената. Шимър Флай, както ти каза, може би единствено е едно дроп, който се чувстваш комфортно, като поставя Хантера да го изиграеш на първи ход. Темпо Хиена. Темпо Хиена. Няма да бъде наказан, но... Ами той как може да бъде наказан? С Shield Slam? Не, той има ли Shield Slam в мейнборда на Тайдъл? Има. Има, той... Може да бъде наказан с това да вкара само две деми с нея. Не, ако сложи още една. Защо да не сложи един спринт пол? Да играе максимално покрил ворпат. Ами да, той тук ворпата не работи много добре, тъй като след първото изиграване на ворпат хиеки ще се бъфнат. Правилно. Или коин два бист. Съмнява се да са два бист. Ако ще коин на нещо, това е Hero Power. Аз съмнявам, че ще кой не хиро тава. Според мен точно това иска да направи. Или просто си държи карт. Това е тракинг. Не съм сигурен, искаш да минаш. Аз тук даже бих взел дед шота, може би, за да съм сигурен, че ще мога да минавам с тези хиро. На цената на доста кръв, този рънч Калибор ще се оправи и с двете хиели. Това, което може да направи, е да изиграе едно дроп и да койне маркшот. Или да играе Дарфрензи на хиена. Но ако не беше стигнал Дарфрензи, аз бих харесал този плей. Да изиграеш едно дроп и да койнеш маркшот по него. Е, той може просто да играе маркшот на Шимър Флея. Ей, това е възможно. Но не е най-добрият ход. Изкарваш си хиената извън рейнджа на рейндж Кайлебър. Еми в момента, ако иска да клирва хията, ще трябва да си ги поема тия 7-9. Да. Обаче за маршрута не съм съгласен. Може би кой нали да би сте по-добро от този маршрут? Много е бавен. Кой да може да го запази за Зурджен? Да, Френзи определено не е нещо, което може да имаш прекалено много също Warrior. Съгласен съм. Кой да ще го запази за Зурджен? Тъй като Хънтера няма безкрайно много време, това не е Control Warrior. Някакъв момент трябва да убие Warrior-а преди да... Ако си ще го пази за Зурджен, иска да ми кажеш, ще играе Зурджен на 9-ти ход. Ако си изиграл две фрезата и два лиш да би сте и маркшот, защо ли? И е имал кампенион, също така ще е изиграл до тогава. Да. А представи си от този Animal Companion да му даде хъфър, който да си го даре. Да си изиграе Дарф Фрези поне. Тук ще видим Hero Power и Дарф... От Hero Power ще да кажа Animal Companion. Това е Hero Power на Хантера. За две мана получаваш рандъм към кампения. Не беше хафа. Но Меси... Върши работа. Върното е, че Меси няма какво да направи в момента. Може да измисли нещо всъщност с Dynamatic и Clockwork Goblin. Най-вероятно ще успее да клирне борда по този начин.
Защото те вкарат още 11 девичи. Okay, then. Е, играе според мен колко е гоблин, трябва го в Лиок и играе Дайноматик. Играе по Дайноматик. Нямаше значение това. Успя да стабилизира борда Warrior-а на 16 кръв е. Бомб тос. Да, ще видим кой е заложи следващия ход. Ако този ръж му оцелее, това означава, че той ще има сигурен таргет за Dire Frenzy. Ще оцелее. Но пък и Blastmaster... Не, всъщност няма да оцеле. I spoke too soon. Все пак Coin Zul'jin би трябва да е най-добрия ход. И просто надява да получи първо ръшовете. Да, първо да получи Beast, и после Dire Frenzy. Ето, има... Всичко продавати. Всичко е как трябва да е. Според Deck Tracker ми дискард, той дискардна една бомба. Малко оверкил, но... Това ли е по-добре или Rapid Fire? Аз мисля, че Rapid Fire беше по-добре, ако ще иска да убива и двете бомби. Rapid Fire може да ходи фейст. А, ти си прав. Не мисля като истински хънтър, напълно си прав. Това си е 2 мана кейншот. А в момента Меси има доста демидж, но стигнахме все пак 10-ти ход. Това си е като екстра... Това си е като екстра хънтърски хиропава. I'm gonna ask you a question. Ами, от тук нататък Tidal ще има контрол над борда. Въпросът е дали Месито може... Обаче сега си прожил защо там трябваше да вземе Master Skull. Защото е хубаво си шифъл на някакви 8-8 ръшове. Обаче трябва да ги изтегли някакси. Какво си прав? Въпросът е дали Меси ще успее да добута тези последни точки демидж. Тук, за съжаление, ще го се наложи да изпусне Hero Power-а. Всъщност май не го направи умишлено, тъй като написа, че е допуснал грешка. Ще компенсира с един Rapid Fire. Трябва да има доста карти, върху които да мисли. Има време да си обмисли хода. Да, има изявия. Снап клирва сам този ръж. Кумилира с още един. Да, ще отседее.
Интересно, че взе супер бързо етъмния мробър. Аз бих взел Scrap Hound-а. Тъй като комбинацията Scrap Hound с Zilex е убийствено много хелп. Не знам защо не помисли повече поне върху този пик. Аз много се кефя да Scrap Hound с Zilex. Аз не, защото имам само другата страна. Обикновено аз съм хънтера. Макар че напоследък почна да играя Control Warrior. И не ми харесва. Харесват ми едночасовите игри, но когато бия. Ако ще играя едночасови игри, предпочитам да си играя Control Shaman Селесиана. По-приятен е за игра. Контрол Шамана работи ли в момента? При мен, като го пробвах, се получи. Трябва да ми пратиш листа. Аз то, то е някакъв мой лист. Окей. Ще го тества последния път, като тествах твой лист. Бих хората с Spiteful Druid, кога никой не го чакаш. Даже бих Бор Контрол, ако си спомнеш. Да. Стоп дек над Black Light. Трябва пак да измисля някакъв такъв дек. Да, беше много яко. Интересен танатан. На 0-1. Точно така. Let's go! Може да постигнеш същото, без да си чупи Диван Шилда. Ако беше гел на 5-5 и беше стрелял в 0-1. Да, не съм много сигурен, защо бе. Да, можеш и по-добре да се получи. Може би искаше да... Не знам защо бе. Не искам. Добре, тук просто Меси трябва да приема, че Тайдъл ще се хилне до 30. Не е задължително. Може да... Може, ама... Той ще го направи. Бре, не е лошо. Съгласен съм, айде. Давам му това. От тебе да му беше. Тук тогава не трябва да крива това на ОП. За да си остави, за да остави повече мнение на Тайдъл за Лижа Ханс. Може да го удари с скел хайда, да гени едно кръв. Не знам. Не, че има значение в момента. Също бомбите може и да има. По принцип на 20 носи, се носи на 25. Също това е дека така. Макар че с Hero Power на бум не е точно така. В момента Hero Power, който е наричан. Но си прав, да. Тук се смятат кратни на 5. Когато си смяташ хелта срещу Бом Лория. Трябва мастер скол на Меси. Трябва да ги намери тия бийстове. Не е доволен. Баш това ще го остави на 5, не ми хареса. Но пък играе покрай Deadly Shot. Тази игра започна много експлозивно за Меси, но Warrior стабилизира. Хънтър има само 2 шафълнати бомби в дека си. Което потенциално го оставя на 10, но пък има и 21 карта, така че шанса да ги изтегли и двете не е много голям. Не е изтегли нито един от тия 9 ръша, така че... Да, има 9 лайвърна в дека си. Гледах лист на Патра, мисля истината жена на Grandmasters. Играеше Midrange Hunter с Savannah и Nine Lives.
Между другото е доста добро. Тук Мерси предцени, че докато реши дали иска да играе хрътки или не стана време такова, че няма време да се изиграе хрътки или аз ще достигне време да, да ги нацека. Така че просто изигра скил, хайде. В ръката на Тайло, между другото, няма нищо проактивно. Това е добра новина за Меси. Пък има всичко нужно да се справи с каквото и да му предложи Меси. Не се заличай. Този за Хънтър има страшно много заплахи в тия етапи от игра. Има, но той ги изтегли. Това се оказва проблем. Не, най-после. Това ми хареса. Това е Wyvern, Hyena и Unleashed Hounds. При мен заби, не знам при теб. При мен е Messi спами That be a mistake. Пиши ми мишката off. При мен е всичко си наред. Така че бит трябва да... Не може явно да изиграе този Wyvern, забива му е мишката. При мен си играе, бе. Така ли? Да, току-що си отигра хода с лайвърни хрътки. О, така да ще ви написа мишката. И да се рестартирам. Предполагам, че знам какво ще се случи в хода, да е. О, тук след този броб, ако оцелее хиената. Ай, не спойвай, стой тихо. Не. I'm gonna ask you a question. Колко забавно. Как мога да спойваш? С деветия крик на Ада. Се хора да ги спойват. Започва да ги теглите тези уиверни. Меси. И както ти много добре отбеляза, в ръката на Бом Уориера няма нищо проактивно, за да се възползва от това, че все още играта е в стабилно състояние за него. Тук може да си позволи да играе два лордбата. Да, няма проблем да тегли карти. Той е матча колите от тези. Дай може да сложи... Робър. Какъв мога игра просто Shield Song? Shield Block, да е? Или да ще пълне бомба, това е много по-добре. Headhunter схачен. Не е добър телтъл дек. Е? Е? Някакъв демидж. Тази ръка... Този Wyvern живее. Да. Не живее, има Warpart. Е. По-скоро ще играе Сулон с Range Calibur. И вече стават доста бомбите. Така, това са 5 бомби и 10 кръв. Не съм сигурен какви са процентните шансове да изтеглиш 2 бомби подред, но... Първо е 1 от 21 и след това е 1 от 20. Не, 5 към 21 и след това 4 да, към 20. 5 към 21 и после 4 към 20. Да. 5 към 21 и 4 към 20, което прави... Но като приемем, че той имаше 20 карти и 9 лайверна и не ги изтегли 5-6 хода. Това са 6-7%, така че. Правилно не го трейдва. Така че този лорпад сега ще му стъжи живот. Да, мисля, че Тайдъл ще спечели тази игра. Но след ако не е много лъки и мисля... Колкото и е лъки да е,
сега ще клирне целия борд, докато гейнва 15 армор. Как ще ти слепо ще говоря? Как гейнва 15, той 13. Едно... Ако сега като го стане едно кръв този ровър... 13, да, да. Да, да, 13 армор. Атакува в фейс, не, не може просто атакува в 8 трито. Да, трябваше да атакува в 8 трито, това беше грешно. Така го оставя на 5 кръв, така че недостатъчна една бомба. Ааа, всъщност си прав, не е грешка. Бях забравил това, което казахме, че тук кръвта се смята кратна на 5. Добро отиграли от Тайдо. Извинявам се, че се опитах да го критикувам. Това беше много добро отиграли. Няма да се разсърди. Да, вече шансовете ето я. Не са добри. 21 карти. 20 карти срещу 3. Но ако реално не ги изтегли. Слай Уайвер. В момента може да си намери другия ренч калибър. Не, той изиграе двата. Няма повече генератори на бомби в дека си. Не му и трябват. Трябва му просто Меси да си намери настоящите. Още иди. Меси не е на това мнение. Бър, тук играеш в лайвер, ни трябваш 4-3. И фейсваш. На едно кръв си като на две. Звучи логично това, което казваш. Не можеш позволи го трейва това ровър. Абе, на едно кръв не си като на две, защото доктор Бум има Hero Power, който ти прави едно. Ема, ти в момента виждаш Hero Power какъв е. Да, просто казвам, че може да ти трябва повече хора. И с 6 бомби не си даваш много повече от един търн живот, така че... Е, повече от един търн теоретично, ама не знам. Да. Може и да си прав. Аз не бих чувствал много жив. Не, трябва да фейсне. Защото следващия ход най-малкото... Тайдо ще трябва да играе Лисиана. И ако след тъп на Литъл, няма да позволи да играе Лисиана. Той... Да, в смисъл от негова гледна точка след тъп на Литъл. Това е Лисиана всъщност. Това е Тайдо. Това е Тайдо, той няма и Лисиана, но пък има бро. Но пък има, може да трейдне двата си ровъра в това 5-5, така ще гейне 4 армор, да го доубие с Hero Power и Shield Swarm на 8-4. И бро. Да, твоя плей ми хареса повече. Тук можеш да изчисти всичко. Ей, в момента го чисти. Давай, така е, ала. Но изхъби и бро. Щеше да го направи без бро. Е, еми. Ето и бомбата. Очакваше се, все пак.